Създадох Buena Onda, мотивиран от иновациите в световната туристическа индустрия. Вярвам в идеята, че интернет е канала за повишаване заетостта на българските хотели и развиване потенциала на българските туристически дестинации. Създава Buena Onda, за да приложа и адаптирам философията на Web 2.0 към българския туризъм. Споделя мнението, че българският туризъм се нуждае от интернет визия, чиято ефективна реализация е възможна само чрез обединяването на експерти от различни сфери. Какъв е предметът на действие на Buena Onda? Създаваме и управляваме туристически уебсайтове от ново поколение. Разработваме електронния туризъм, е-туризъм, резервациите на хотели през интернет и промотирането на туристически дестинации. Градим силна онлайн марка, която да повиши интересът към българския туризъм. Какъв е начинът ни на работа? Buena Onda е лицензирана туристическа агенция, посредник между хотелиери и туристи. Предлагаме гъвкавост и ефективност на резервационния процес. Базираме се на веб анализ, активен ревеню и yield менеджмент. Предимства за хотелиера. Поддържаме нов канал за търсене на туристи. Ние адаптираме продуктите според нуждите на е-туриста. Предлагаме лесна за управление резервационна система. С какво сме полезни на потребителите? Създаваме динамични туристически портали с текстово, фото, аудио и видео съдържание. Предлагаме онлайн система за бърза и сигурна резервация на желания от вас хотел. Оставяме потребителя да допълва съдържание в нашия сайт, като споделя преживяванията си. Вълна от иновации и добро настроение. Това е Buena Onda. За бъдещо сътрудничество не се колебайте да ни потърсите. Ние сме винаги онлайн.